Всеки ден отговаряме на много сигнали и жалби на граждани, като в момента сме хвърлили възможно най-много усилия да разрешим жалбите по повод на изкусяване на междублоковите пространства. До този случай се стигна, понеже през месец май, както сме свидетели, времето не е с нас, всеки ден вали. И неблагоприятните климатични условия пречат на нашата работа, а спомагат тревата да расте по-малко, по-бързо и ние по-малко да може да усвояваме като работа тази ситуация. Другата причина е, че се събират много почивни дни през месец май. Тези почивни дни ние гледаме да наваксаме с извънреден труд и работниците са принудени да работят допълнително, за да могат да наваксат в междублоковите пространства. Иначе в парка и по булевардите мога да кажа, че е изчистено. В момента са минати квартал Строител, Дружба, Авиограда. Днес са в Рилци едната група, другата група е в Балик. И има една група, която е на Варненска Добротица. Мисля, че до една-две седмици ще можем да приключим така с основните жалби по този проблем. Имаме специалист технико-зеленител, който работи от много години в предприятието и каза, че всяка година през месец май се повтаря едно и също нещо. Това е поради климатичните условия и събралите се празнични дни. Казах ви, нашите работници работят извънредно, за да могат да премахнат този проблем, за да могат гражданите да са доволни. Работим усилено в тази посока. И мисля, че много скоро ще разрешим проблема. Проблем, който разрешихме, беше изчистването на парка. Нашето предприятие със собствени сили го направи. Беше предложено от частна фирма сумата от 22 000 лева да изчистят парка и ние да изчистят езерото, извинявайте, и ние със собствени сили го направихме, което мисля, че е голям плюс за нашето предприятие. Отне ни около две седмици и мисля, че има резултат, видим. Да, изпестихме 22 000 лева. Друг проблем, който разрешихме, бяха жалбите, натрупани с годините за подкастране на дървета, за повдигане на корони, за резидба на дървета. Имаше натрупани с, може би, от 2013-2012 година. Отнени известно технологично време да обходим районите, да ги огледаме. Но вече сме в график, всичко е, повечето жалби са осъществени по график. Показаха вече една тръгва, точно пред хотел България, защото пункта, което изглеждаше абсолютно здраво. То не е отрязано, то е подкастрено. Не, изцялото пункта. Тото пункта? Липата ли? Да. Ведь тя беше абсолютно изсъхнала. Липата беше абсолютно изсъхнала. Абсолютно изсъхнала, има заповед. Ходихме комисия няколко човека, абсолютно изсъхнала. То нямаше едно клонче да има живота.